Здравейте на всички от мен. Аз съм Алекс Протекс и днес ще записам на играта Bo & Bill в Facebook. Надявам се да ви хареса.
Това беше от мен за този път. До следващия път, а вие не забравяйте да се абонирате, да харесате, да коментирате и да споделяте своя приятел и моите клипове. Чао!